бившият заместник-министър на регионалното развитие Димчо Михалевски, който в момента е депутат от Коалиция за България, съобщи, че ще свали утре депутатския си имунитет. Причината са думите на депутата от ГЕРБ Емил Димитров, че е допуснал съмнително завишение на цената на проекта «Водно огледало». Вчера пред Българската национална телевизия Димитров каза, че цената на проекта край Кърджали се е покачила мистериозно от 10 на 75 милиона лева. Аз съм благодарен на моя колега Емил Димитров, защото той вчера ви показа за какви замени става дума. В случай съм благодарен за това, че призова и мене и господин Станишев да се свали имунитета. На господин Станишев имунитета вече е свален. Аз ще подам молба още в понеделник да бъде свален моя и ще помоля главния прокурор да се самосезира, за да направи проверка по проекта за водното огледало на град Кърджали, за да може тези спекулации, които бяха повдигнати от вице-премиера, от него многократно да приключат, защото те не отговарят на истината. Аз съм изключително горд не само с този проект, и с много други, които сме успели да направим. Пожелаваме настоящите управляващи да могат да материализират подобни проекти. И готвачите в България се